развитие. Не е нормално толкова време нищо да не се прави за този град, да няма една здрава улица, да няма пътна маркировка, знаци, подлез функциониращ, нищо да няма, което да допринася за нормално пребиваване на хората, които живеем тук. Мисля, че не е нормално толкова пари да се харчат за разни работи, които изобщо не са коментирани с нас, като ремонт по пътя за хижата, което надали някой от нас това ни касае и го има при положение, че туристическа дестинация и не е наложително да има асфалтов път. Явно сигурно така по-лесно пари се усвояват, знам. Който иска нещо да каже като мнение, мисля, че тук сме единодушни сме. Значи, по принцип, нужно беше 50 човека да се събереме, за да може всичко да бъде официално, да стартира подписка. На тази подписка вече да избереме от днес тук присъстващите 3 до 5 човека, които ни представляват пред общината и пред други компетентни органи. Значи, за това, което се бориме, това е да бъдат най-малкото реконструирани улиците и пътните настилки, тротоарите, знаците, подлеза, което да ни позволява нормално да пребиваваме и най-вече безопасно. Защото съгласете се, ето виждате, има майки с детски колички, с малки деца. Като слезна от рейса, тя няма как да дойде до тук, до центъра. Трябва да минава по магистралата, което е... Не се сещате. Идват полицаите, ще ме снимат на улица Пирин, понеже знаят, че селски път за Копаница, дали някой си е познал фаровете или не е, а тук минат камиони с по 80 км/ч, госпожата мина с количка. Това за мен не е нормално. А също и да се премахнат и колите от тротуарите, защото не може дама с количка да слиза с количката на улицата, където минават автомобили, защото някой е решил, че трябва да спре на тротуара, за да си вземе от автомата или от кафето напитка. Не, примерно господин бизнесмена му идва тира с ток и ще чакам аз половин час тира да си направи маневра и да се качи на бордюра. След като иска да е някакъв такъв виден човек, да си направи обособено място за тези неща, ме е нормално това да не възпрепятства нас. Да има един стофар в града и той да не работиш. Не знам, аз съм на това мнение, че трябва колкото по-си мълчиме, толкова е по-зле, защото ще дойде следващото правителство, виждате колко млади момчета сме тук, ще кажа защо мълчехте напредното, ние сега какво да направим, така завърхме нещата. Но то все нека се тръгва. Аз съм на това мнение, сами виждате от всекъде тази държава нищо не прави за хората. Токовете дигат, сметките надписват, пътната обстановка е трагична. Чека, аз давам само 500 лева на година за моята кола, за данъци, за винетки, за кривени простоти и къде отиват тези пари. Нищо не се прави. Тук в общината, всичките ние да плащаме данъци за колите, трябва да са за нашите улици. Значи не е нормално община като Трън да разполага с 5 милиона бюджет и 7 милиона взимат от евросубсидии по дадени програми. Ние тук не може никакви пари да усвоиме. Те отпускат 1 милион лева за ремонт на селските пътища към Пентьовци, Леверка, тези села, а тук ти отпускат 100 000 лева за поддръжка на пътищата. Това е смешна работа. И ни казват, главният път бил приоритет, ама главният път не е на общината, той е на пътна агенция. И какво прави де-факто общината? Това нали е главна улица тук? Води се. Какво се прави? Писаха, че кмет има действие и толкова. Те запълниха 2-3 дупки на тая улица и писаха, че кмета направил нещо и толкова. Аз мисля, че няма само всеки да си каже каквото мисли, но мисля, че единомислие трябва да има и да не се спотайваме. Смисъл такъв, това си за нас. Не правиме и не взимаме мерки върху нашия рефлектира. Ние това трябва да го търпиме всеки ден. Не е нормално на моята улица да има 2 градски съветника, да минават по улица с 500 дупки и да няма 3 месеца шахта на тази улица, аз да им казвам 3 пъти за шахта. Това за мен не е нормално. Ама сигурно техната кола е служебна, моята е лична и за това не ги бърка. Да, така и така, аз и двете кои явно поддържам. Това е положението. Колкото не ни се иска, всеки се бори за нещо. Ние просто се борим за нормални неща, защото в случая това се жива дискриминация. България не е само София, не е само магистрали към морето. След като е стопанисвана пътна агенция тези пътища, значи какво правят общината, за да информират пътна агенция, че примерно улица Пирин е в предично състояние, след като собственост на пътна агенция. Те нито информират, нито нищо. Това не ме касае. Не знам, то няма улица, сигурно тук има доста хора, аз след половината и повече не ги познавам от всеки квартали. Сигурно няма квартал, който да има дупки, да няма някакви такива екстремни условия. Тук е равно, тук. Последно давах една снимка в интернет, качих от при ЖП гарата ми, там си беше станал микроязовир направо. То беше нещо трагично. Ето рибите сме ние сигурно, чак да ни ловят.
Значи по принцип сега беше нужно просто да съберем да бъде всичко законосъобразно, да попълним списък поне от 50 желаящи тук присъстващи и да избереме 3-5 човека за инициативния комитет. Вече стартира официална подписка, която вече аз имам желанието и няма да дам назад, както се казва. Значи има вариант да стигна дори до Страсбург, защото това си е вид дискриминация, има си комисии, които се занимават с това. Най-малкото ние ще го представим тук на общината и на общинските съветници като изложение на нашите неща. В смисъл такъв, самата подписка като стартира вече ще има доста според мен хора, които ще ни подкрепят и на фона на това би трябвало някакво адекватно решение да се вземе, някакъв отговор да ни дадат. Значи не е нормално да излизат с това, че има някакъв проект, евентуален хидропроект за 80 милиона, не знам си колко, не знам си кога. То се именно, ние те 10 години какво ще правим? Аз съм на този принцип. Има газификация. Има еди какво си. Тогава да какво се случва? Ами то принципно така, гледам, че общината разчита като обект на заседанието на общината, че разчита преди на нашите данъци. Лошото е, че го тръгна да карам колата на преглед, не я дават на преглед за без данъка. Но ако спреме никой да не плаща за 2 години данъците за жилище, за такива работи, какво правят? Значи наценката наша не е минимална. Като така, аз съм го получил. Не, в 5 лева ще се цяла година. Просроченото. А те какво правят, като не отидат тези пари? Еми сега на този етап най-малкото може да изберем от тук присъщите 3 до 5 човека, които вече Ангеле, само извинявай, че ми позволиш. Да, разбира се. За тези, които не ме познават, само колегата, за да снима, най-напред трябва да получи разрешение дали желаят да го снимат или не съответния човек. С имената си и с лицата си няма от какво да се притесняваме, защото местната гражданска инициатива, която Ангел поде във Фейсбук, смятам, че би получила подкрепа от много хора. За тези от вас, които не ме познават, аз съм юрист по образование и адвокат по професия. Едни ме познават като Силвия Георгиева, други като Силвия Иванова, както и да е. Моята задача е да подкрепя и като гражданин, и с юридическите си познания тази инициатива. Като за начало, обаче, за да се случи всичко това, което Ангел иска и което всички ние искаме по отношение на инфраструктурата в общината, това е да има минимум 50 души, които желаят въобще избор на инициативен комитет и започване на нещо подобно за нашата община. Затова сме подготвили един списък, в който съобразно закона следва да попълним трите си имена, единния си граждански номер, постоянния или настоящия адрес, както решите, и съответно да се подпишеме. Защото този списък след това, това е общо събрание всъщност на населението, което трябва да има минимум 50 души. Този списък след това се прилага към подписката, която може да събере много повече гласове след това, разбира се. И е част от съответно цялата процедура по законност на самата подписка. Ангел ви каза, че след това трябва да избереме инициативен комитет. Освен това трябва до сега да се одобри конкретното предложение. И до кого се отправя то? До кмета на общината или до общинския съвет. Моето предложение към вас е самото предложение на подписката да бъде отправено до кмета на общината, защото съобразно закона за пътищата той е лицето, което отговаря и управлява пътищата на територията на съответната община. Естествено, ако се налага някакво решение на общинския съвет, кметът е този, който ще си внесе съответните документи и така нататък. Ако някой от вас има други претенции, може подписката да е до общинския съвет, може да е до друга институция, но аз мятам... Значи, инициативата следва да бъде на кмета, дали общинския съвет ще го подкрепи, вече не може да гадаем от сега. Възможно да пуснем копия към общинския съвет и към ние може да го да пуснем копия навсякъде, но трябва да кажем до кого е предложението, към когото се отправи. Може и да е до кмета и до общинския съвет, но моят съвет към вас е да бъде до кмета след това, защото той по закон управлява общинските пътища. От тук насетне с други закони му вменяват и делегират правомощия, които следва да ги изпълни чрез съответната институция, общински съвет или така. Значи за мен е по-добре да действаме законосъобразно, по простата причина, че ние за по-малко от 24 часа събрахме над 600 подписа, които де факто се оказаха незаконно поименно това, че не сме присъствали тук да
Така, другото нещо, което искам да ви кажа, че също трябва да одобрим бланка за подписката. Бланката трябва да съдържа определените реквизити в Закона за пряко участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Значи, подготвили сме и вариант на подписката. Тя също съдържа трите имена на лицето, съдържа ЕГН, съдържа постоянен и настоящ адрес, съответно подпис и една графа за бележки, в която се вписва, ако лице незрящо или с някакви зрителни или други проблеми бъде придружено от друг човек, и в графата за бележки се вписват неговите данни. Задължително на листа на подписката, ще ви покажем образец на него, се включват и две други точки, които са, че личните данни, предоставени в тази подписка, ще се използват единствено и само за целите на подписка. Това се гарантира от инициативния комитет, с уговорката, че инициативният комитет внася оригинала на списъка от присъстващите днес и оригинала на подписката в съответния орган, било кмет или общински съвет, каквото решите днес. И последното нещо, което искам да ви кажа, закона казва, че финансирането на тази подписка е изцяло на доброволни начала, т.е. от местни, юридически или физически лица. Т.е. инициативният комитет, тук не сме много партийни, така че... канцеларски неща, нали, размножаване, разпространяване и така нататък. Инициативният комитет има право да разкрие банкова сметка за нуждите на подписката и с това се изчерпва. Нали? Който има желание, може да внася по тази сметка. Освен всичко друго, трябва да се вземе сега решение в какъв срок ще се събира подписката, на кои места и съответно законът казва, че за местна инициатива срока е не по-голям от 2 месеца. Тоест в рамките на до 2 месеца можем да определим да се събира подписката. Сега законът казва, че местата за събиране на подписката се съгласуват със съответния кмет. Съгласуването е до толкова, доколкото събирането на подписката касае ползването на общински места. Тоест, ако искате тук да събирате, трябва да попитате кмета дали ще ви съгласува мястото. Няма пречка да е и по друг начин, за да не се иска съгласието. Принципно има и вариант, знам, че така съм вариант, който да речем е от инициативния комитет хората да минават по квартала, да речем в точно определен час и ден и да се минава на разрешение. Да, просто трябва да има публичност. Да, просто трябва да има публичност, за да се постигнат целите на инициативата. Сега, това е списъка. Аз, ако има някой, който така да някакси в някакъв клас, все пак трябва да се легитимираме, че 50 души сме били тук и всичко, което ще се вземе като... Ние се впишеме тук, ще се впишеме, може всичко да бъде официално. Така че и след това вече да видим дали са 50 души и да почваме да предлагаме... Така да, не можем да си караме количка. Чай да си го вземем. Алексия ще стои при него, ние да се Ние ми това, защото на старата подписка имаш някой, който е вписал майка му, баща му без. Те знаят, когато просто не си имали възможност. Може ли, дайте да дадем да не се изчакаме. Да, друга ми остава. Ама тук номерата. После ще ги номерираме. Да, сам не ги номерираме. Некой има ли молитва? Некой такъв, къде не може да помни да пише. Мара, имаш ли химикал? Ето химикал. Ти имаш много яки да си само едно. Химикали не искам. Може ли едно? Намери ли? Намери химикал. Да, и това е химикал. Пишеш номер. О, не, трябваше да пишем номер. Номерата не пише. Нищо не пише. Аз как пише батък
Има ли желаящи? Има молитви лист. Ето, аз съм си раздала всички химикалки, имам още даже. Завърши го там малко. Аз после ще ги взема, нека пишат всички. Знаеш какво мотивите да сме предпочитани? Да не мотиват вътре на болницата, понеже тя е била наемодател. А вътре има 3 забойки в кабинета с това. Дайте този химикал от там. Не може да пият за 100 хиляди. Това ще му това въобще да е пари. Какво ще го мотива когато което? Печати.